Здравейте! Днес искам да ви споделя как аз успях да бъда положителна, с положителна настройка по време на лечението. Сега, няма се лъжим, трудно е лечението, боли, не е приятно в болница си, пада ти косата, повръщаш, всички екстри ги има. Общо взето и аз ги получих и всичките, защото имам и химиотерапия, и операция, и лъчтерапия. Целият пакет взех от този рак на гърдата, но успях да се съхраня, успях да не се отчаивам, успях да не падам духом и исках да ви споделя как стана това при мен. Така, по време на химиотерапията, знаете, пада косата, моята падна, нямаше как да... Не го избегнах, нали? Всъщност имаше каски, но направо си влязох във филма с голата глава. Не съм искала, не съм... за мен косата е... страшно беше важна. Тя ни носеше женственост, с нея прикривах несъвършенствата по лицето си, правих си прически, просто и много си харесвах косата. Тъй самото и падане и разделянето с нея си беше доста трудно. Така, и какво правих сега? Викам, добре, нямам коса, трябва да го приема и мисля, както и да се снимам, се не се харесвам. Свързах се с една страхотна фотографка, която е снимала мен и семейството ми преди да ми падне косата. И много се харесахме с нея. Усетих я като човек и реших да й пиша дали би направила фотосесия за мен с голата глава. Ще ви покажа снимки тук в видеото, които аз много си ги харесвам, но идеята на фотосесията беше аз да се почувствам добре, въпреки липсата, въпреки някаква супер важна част от мен, че я няма. Снимките се обработват, аз нито съм била на професионален грим, нито нещо специално съм правила. Взех си тя ми каза какво да си облека, аз си каза горе-долу моята концепция каква е, че исках да са по-черно-бели, исках да са по-драматични. Не съм нито фотомодел, нито какъвто и да е модел. Просто реших да се впусна в това и че го правя за себе си. Само за мен си. Няма деца, няма съпруг, семейство. Отидох и се снимах за себе си. Накараме да се чувствам страхотно. Самата фотосесия мина много добре. Аз се чувствах чудесно в ръцете на фотографката и просто супер много се зарадвах, че направих това. Съветвам ви, защото нали, плана е повече да не бъдем с гола глава, плана е вече да расте и изобщо да не се връщаме назад, да си направите един такъв хубав спомен за вас с една фотосесия. Така, друго, което правих аз е, когато се връщах от химиотерапия и беше най-трудно. Наистина беше много трудно. Пълно мушкато бях. Не можех, само можех да гледам. Нито да мисля, нито да комуникирам, нито да си говорим даже филмите, които гледах, те бяха просто едвам ги гледах, нали? Просто да минава времето. И имаше моменти, в които наистина тръгвам да се отчаивам и викам, не, нещо ще трябва да измисля и си пусках смешни клипчета. Да. Смешни котки, смешни кучета, смешни случки на други хора. Пусках си и се заливах от смях. Вътрешно, защото много външно не можех много и да се смея.
Това помогна, нали, сега за кратко, но помага, но като заспа и да минава по-бързо времето. Какво друго правих? Измислях си шеги, които съвсем спокойно ви ги подарявам, да ги ползвате и вие. Казвах, примерно, на мъжа ми: добре, сега поне като повръщам, няма ми държиш косата. Да, защото имало и такива моменти. Все пак млади сме били пияни, нормални неща са случвали преди. Много, много се кефих, ако някое дете ми каже: ти нямаш коса! Къде ти е косата? Ти момче ли си? И аз исках да си измислям някакви креативни отговори, за да го задача още повече. Например, нямам коса! Къде ми е косата? И потом се оглеждам и той седи и ме гледа. Какво прави тая лелка? Сега, създаваха се някакви супер приятни ситуации и мен вътрешно много ме забавляваха. Така. Какви други? Намерих си тениска. Схващате, нали? Много е забавно. Вижте сега, това може да е само в моята глава, но аз лично много се забавлявах. И се търсих постоянно хумора и забавната част от цялата говня, дет сме, нали, в нея. Нали, нормално. Но гледах, нали, да запазим смешните неща. Така, какво друго? Преоткрих грима. За щастие, за мой късмет всъщност, работя в дрогерии, в които имам достъп до страшно много гримове. И ги преоткрих, направо ги преоткрих. То не бяха рисуване на вежди, мигли, сенки, руж, хайлайтър, червила. Гледах видеа как се гримираш. Много яко. Това е нещо, което преоткрих, защото преди съм се гримирала, но не чак толкова активно. Най-важното. Тя ще го донеса в момента. Така, накупих си от Темуто всякакви чорбанчета. Ето това, например. Цветно. Всякакви тюрбанчета и перуки на някакви никакви цени. Тази ми беше най-много, я носих тази. Тя даже леко избелява вече от носене. Много ми харесват тук с тия джвъчки, да не са без нищо. Там имаше много видове. И всъщност перуки. Нещо аз не се справих с перуката, която се взима по здравна каса. Тоест, тя не се взима, те ти дават някакви пари. Примерно бяха 180 лева, мисля, че сега ги дигнаха на към 300. И отиваш в някакви специализирани магазини и си взимаш перука, като те ти приспадат от тая сума. Аз, когато отидох в центъра, в един от магазините, които уж предоставят тази услуга, имаше една супер неприятна лелка вътре, която направо ми се накара един вид и че не знаела как става, че не знам си какво и общо не искаш да ми продаде перука и аз си тръгна. И после отворих Темуто и всякакви там такъв тип сайтове и си накупих перуки. Много. Защото бяха по 20 лева. Тази ми е... най-често я носих нея. Руса. Аз не съм... Делс не е руса, да е на кичурие. Не съм руса и ми беше много забавно да си взема някакви цветове, които не съм носила. Не съм била с такива. Сега така, добре да я сложих. Не е много. Така. Общо взето нещо такова. Така, това е едната. Взех си 4 май. Тази. Тази е
Не знам, влечеме русото много. И си взех някакви, които не стават за нищо. Ето така. Да, добре ли е? А? Тук отгоре седи ужасно. Не знам как трябва да се оправи това. Ето се вижда и косата, но... Тук тази с една шапка отгоре, ето примерно е така. Искате ли да ви гледам на карти? Приличам на циганка. Май, това не трябва да го казвам. На врачка. Добре, приличам на врачка. И така, това много ми помагаше за самочувствието и за настроението. Така, имам още. Още имам. Не е готово. Тази изглеждаше страхотно на снимката когато я поръчвах, но на живо не е точно това, което си представих. Нещо обърках. Значи, това отпред. Така. Фатална ли изглеждам? Или... Шала. Много ми беше забавно. Така, червена. Продължаваме. Тази също изглеждаше много добре на снимката, но действително не съм я носила. Почти не съм я носила. Тоест, мисля, че само съм я пробвала даже. Нова жена. Всякакви прически, цветове. Но още ме кара да ми е смешно. Толкова е готино, когато осъзнаеш, че нямаш коса, но пък имаш възможност да пробваш нещо ново. И когато причупиш това нещо в главата си, и моментално ти става забавно. Защото иначе какво? Нямам коса, срам ме да излеза, и така. Какво правим? Нищо не правим. Само страдаме. Няма нужда от страдане. Сега ще ви покажа любимата на децата, която всъщност е последната. С тази съм излизала няколко пъти и доста съм се забавлявала с нея. Много е свежа. И всички тези перуки струват не повече от 100 лева, а пък каста тогава ми даваше и толкова пари като цяло. Сега, друг е въпросът, че аз не ходя на работа, такава, която да има много интензивност, нали, не се движа особено. Затова тази перука на мен ме устройваше, защото тя просто се седи на главата ми. Докато ако имаш някаква друга работа, нали, някакви танци или много ходения или нещо друго, наистина трябва една по-скъпа, да вложиш повече пари. Аз ги взех, колкото да излизам, да се забавлявам, да разнообразя малко визията си, която не беше особено добра, и да забавлявам. Това е. Да усмихвам хората, въпреки състоянието ми. Така че препоръчвам, дори да си вземете някаква хубава, да пробвате и тези ефтинките. Много забавни. Да се видите как изглеждате руса, червена, черна и там всякакви цветове, които ви харесват. Та с перуките толкова. Много яко. Излизах с приятелки. Просто, слава Богу, имам страхотни приятели, които не ме оставиха.
И си излизахме, ходихме на вечери, забавлявахме се, говорихме си. Те са си, направо си бяха като една терапия при психотерапевт. Всеки си казваше всякакви неща. Аз излизах от тази обстановка, болничната, и това ме връщаше към нормалния ритъм на живот. А, друго. Взех си книга, която, значи, първоначално, когато се разболях с рак, взех 5 книги за рак, които са ми много тежки. Изчетох някаква част от тях, други оставих за по-нататък. И когато спрях химиотерапията, просто не исках да чувам думата рак. Просто това беше някаква тема табу. Разкарах я и си купих една книга. Не знам дали да ви я кажа коя е, но изобщо не е по тази тема грам. Исках нещо разтоварващо, нещо фантастично, нещо любовно, романтично, и изобщо хвърлих ги тия рак мисли и се отдадох на една приятна книга, която просто ме прати в един друг свят и много забавлявах. Много ми беше хубаво. Измислях си старите ми дрехи, как да ги нося по нов начин, за да подчертаят новото ми аз, т.е. новата ми глава. И когато, примерно, излизахме с мъжа ми някъде навън, всъщност ние колко сме излизали, не сме излизали няколко пъти, но когато излязохме, помня, единия път в мола, дето имаше толкова много хора и всички са здрави, изглеждат добре и са нагласили, и аз съм се барнала така с една хубава блуза с гол гръб, защото най-накрая може да ми се види гърба, защото тия коси нищо не се вижда. И така всички ме гледаха и сега се чудят тая... Аз съм се гримирала изобщо, не изглеждах болна, или поне се надявам да не изглеждам болна. И всички ме гледат и аз да е такова едно... То сега какво ли си мисля, какво ли си мисли, и почвам да си мисля някакви неща, обаче го обърна като позитивно, нали? Да не се натварвам, толкова ще си помисли за мен, много горката. Не, такъв, тая, колко екстравагантна мацка. Защо така се обръснала? Или някакви такива неща. Общо взето гледах веднага да обръщам негативната мисъл в позитивна. Още нещо много ми помогна е разговорите с Диляна. Тя е коуч, който ми помогна да разбера за медитации, за йога, за себеопознаване и за всякакви такива неща, но за да ви разкажа какво правихме с нея, трябва да си едно цяло отделно видео, но това много ми помогна да остана позитивна през този период. И така, общо взето, това са малките ми съвети, които към вас, които може да ви помогнат, ако минавате през това. Стискам палци, всичко ще е наред и не се отказвайте, колкото и да е трудно, колкото и да изглежда трудно, тялото може много повече. Вие можете много повече. Така че, щом аз минах, значи всички ще могат да минат. Чао! Да, така, исках само да вмъкна, че всъщност на това място, болницата и в тази обстановка, аз се намерих приятелка, когато излизаме и си споделяме и си говорим, тя беше лечението беше малко по-напред от моето, и тя ми споделяше как е минал при нея, после минава глас, после смяхме на тези неслуки и беше много хубаво, защото така, нали, се намерих съмишленик и приятел, с който да напълно разбира през какво минавам. И така минаваше по-лесно. Така че говорете с хората около вас, нали, които са на същото положение в болница. Въпреки че това е едно на ум, защото имам хора, които са много черногледи и от тях трябва да се пазите. Мисъл, нищо лошо нямам към хората, просто има хора, които искат да си излеят най-лошото, а в точно този момент не е най-добрата идея, нали, да
да слушате тези неща. Така че с едно на ум, но може да си намерите и бъди там, с което да преминете заедно през неслуките и да се смеете после на тях.